Здравейте, ето пак. Моля, това е... Долу става вече няма снимам на Майнкрафт, на това такова включено сами на сървайва, защото и един на който направо. Моята така. Чакайте да блога. Добре, тук съм. И сега, нека да започваме да тъкаме Don't Star, което май значи не го добай, не знам. Тъпо име. Писате име. Остатка е. Абсолютно бъг... Айде, почваме! Така, не съм пронал тази игричка, ама... Сега, трябва да вземем... Както познавам, сега трябва да вземем... Вече мога мисля към база. Да ходим да бием. Дам. Кайфи май. Най-яке мисиите на 3 дена, ама си кърче. Съм напад умра. Вече не знам, но не се сня на Майнкрафт, защото стана тъпих това Майнкрафт. На много яко. Това байл ми се казва, не знам. Та игра. Напърво съм неща. Има някакъв бос. Да видях май. Знака ли кой? Има нищо. Нали някакъв бос, който... Някакво дърво. Тъпо ли, да. Игричката се стори уникално, че пътя има някаква, нали, готина. Някаква такава забавна, заредялата. Не искат Майнкрафт. Добре, не знам дали съм добър в играта, ама... Имам само един кейс, пак. Ари бе, коста е. Браба съм е маняк. Брабата ли дропнаха е? Чико е? Дропнах брабата. А, не, ето я е. И как се прекарах. Кара я, резервна. Как знам за тази игра? Аз не знам нищо за тази игра. Само Little Boss веднъж съм е играл. То да се спомни. Не знам просто. Просто е шибана. До някъде, ама малко по-яка в Майнкрафт. Или ми нема после бъга направо да изна. Борех май с Найфайтър. Искам да поздравя Найфайтър, че си хака на Дило Продукшън. И Дило Продукшън, защото бях май 100 абона. Добре, след това няма значение, защото огъня ми не пачка. Вау, знам какво трябва да правим. Вау! Добре, едно от 6. Тя не се наред обаче. Та игра маняк. Не се наред. Давай, колко дървета трябва да сложи, бе? Слагам дървета, то огъня се намалява, май. Няма да видиш. Много път меня разлика. Но, кой ме пита? Тихо е! Тука поне имам минимап. Ай, нали пак има мап, пак не. Опа, бе. Да, бе! Какъв флауър? Яде са? Много. Къде ще ги взема това голд, бе? Няма ерангетка. Както гледаме и тук имаше някакви други червени работи тук. Не съм запознат с играта, ама дано да я схвана. Сега как се прави торч? Ясно. Не разбрах. Така, епизодът ще бъде по-дълъг от другите и факел, он е нали факел, просто факел, да се познавам вече от 4 години. Не го нямам своя. Защото това... Моно, великия. Бързо, става тъмно. Не виждам добре. Yes!
Не знам маяк. Много кърпи. Добре, ще се... Он ми каза, че ще изгасне. Не, това ще подпали. Добър си, Морано. Бързо, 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 бич, бързо! Да не я закъсам. Пак. Тук гледам тази игра, че много тъпо, като става 3 ми умираш на Майнкрафт не така. Аре бе, то не е бачка това бе. Майна, торч. Помогни ми, брат. Аре, сложи бразвата и карти малко за реденци, бе. Аре бе. И давам малко дърво на Майнкрафт. Да, повече дърво като си бърмо. Аре бе. Той екран за конца някакъв си. Вот като е. Да си монстър. Да си монстър. Ето пак кацна! Да, съм честно си. Пак. Ари бе! На Майнкрафт не е така. Те нов коментар съм, че това не е Майнкрафт. Не, стига ли това е Майнкрафт? Абонирайте се за мен накрая. Ще стане за кученце. Някои хора се слушат. Аре, стига е. Ето тук малко дърво да, това е много смутано. Това ще е втори епизод на Домца. Добре, I can't do that. Аз не мога да направя това, че не казвам, нали бе. Ох, имам скоро си други огъня. Брат ми ще умреме. Мъртъв си. Май. Оха бе, къде торча ли бе? Сядат. Това е? Аз това му рече. Коренце. Аре бе, кога минава единия? Остава малко ме. Дай. Ето ще се разпри. И става лошо. Опа, who is the best? Много си best. Там се чуч. Ой, има едно много яко нещо да се прави, нещо като... Ай, нищо много яко. Чакай, аз не го видя, бе. Sprout Head. Кое трябва да направя такова, да има тия 12. Ари бе. Yes! Рано сутринта си бродя, ла. Боровинки, това е добре. Ще ядем на корем. Това много бавно взима майка ми, което много маниерли. Добре, трябва да има мапки много дърво. Което... Но така поне не се строи къща, което е уникално яко. Не знам дали поздравих Diva Productions за тия абоната, които направи. Браво! Не дам просто много по-малко. И пак май ръка да поздравя на Пайпер за гивоейха какво иде. И да знаете, имаше един стрим на Петър 10, който имаше на много голямо излагателство. И Петър 10 майната човек. И какво не го дай това на Little Book? Нали пиши рола там, roll dice и нали за премиум акаунт и пише Little Book 21, така се пише. И само по време